Условно наказание за Жечко Кюркчиев, който в катастрофа причини смъртта на 22-годишната Светомира Станчева. Варненският апелативен съд измени решението на шуменските магистрати за 3 години и 4 месеца затвор. Въззивната инстанция намира наказанието лишаване от свобода за несправедливо завишено и го променя на 3 години условно с 5-годишен изпитателен срок. Според мотивите, обществената опасност на деянието не се различава с нищо от типичните случаи за този вид престъпления и не може да бъде определена като завишена или изключителна. Същевременно е посочен докладът на Държавна агенция безопасност на движението по пътищата, според който кръговото кръстовище на булевард Симеон Велики не е изградено съгласно нормите, не осигурява безопасно и безпроблемно преминаване и създава допълнителни конфликтни точки и предпоставки за катастрофи. Това дава основание на съда да приеме, че принос към настъпване на ПТП има и въведената организация на движението. Друго смекчаващо, според магистратите, отговорността му обстоятелство е младата възраст, добрите характеристични данни, чисто съдебно минало, критично отношение към стореното и искрено съжаление и съчувствие към пострадалите. Като утежняващо вината обстоятелство е откроено значителното превишаване на скоростта над 100 км в час при разрешени 50. Затова съдът намира за справедливо да намали срока на наказанието му под средния. Решението може да се обжалва в 15-дневен срок пред Върховния касационен съд.